Здравейте хора, аз съм Benifios и на 4-та награда от 4-та червен пик за 20 победи. С 2 джамбо пака, отделно имаме ранки 1 в Division 1, 2 ултимейта, ще вземем се от Milestones, още един ултимейт, ще има още някакви пакове, по-късно ще пусна стрим как ще правят там маркета, Бекър, Челлендж, Уефа, Муефа и каквото сетите още някакви тъпоти. И да видим ли ще ударим някакво груп стейджа, искаме да броим груп стейдж, сега си взимаме един рер мега пак тук, защото правихме един силвари глупости на Squad Battle. Ето от тук 200, просто не се играе толкова. И така. Така, взехме и това. Сега ще си отворим и червения пик. Айде, червено пикче. Отиваме в Food Champions. Регистрирали сме се съответно. Ето виждаме Gold 1. Тъй като имахме 2 дисконекта, когато биехме. Със сигурност един матч бих 15-0 в 90-та минута и вторият матч бих на доспит, точно при да ми отчете победата, нали, след доспите. Ме дисконектна, щях да имам и още 2 шанса ми оставаха да удара 23, но няма значение, продължавам нататък. Един от 4, по принцип имам в дълги изключително тъп, така че не ми дреме какво ще взема. Ах, Романиоли, това може би е едно от най-хубите неща, които мога да взема от глупав Team of the Week. Хайред карчка, която мога да излезе си. И да. И ще взема този селяни, който не мога да произнеса името, защото не мога да произнеса името. Имам 60к вече, супер доволни сме. Ние стигат просто 40к си вземем инди обратно, но може би ще ги съберем. Така, малко рер, голд пакове, джъмбо, ето мега пакове, рер мега пак, ултимет 75, почвам от най-трите пакове съответно, защото почвам от най-гадното към най-хубавото, кавички най-хубавото, защото предам седмица ми ще отворихме около близо 100 пака, където извадихме един локаут и това беше Серхио Бускетс. Така че, нали, естествено, после направихме Бейс Айкън, който още не съм пуснал видеото с Бейс Айкъните, междуто ще ги направя тази седмица. И до неделя ще ги пусна, кар че минахме доста време. Така малко, но какво правиш? Мързало голямо. Така, отново тук няма никой, даже и борче няма да е. Но не очаквам нищо от 75. Макар че правилна целият ударих от 75 са не. Но както и да е. Мога да очакваме винаги да ударим нещо готино. Тук не можах да видя, но мисля, че не е нищо. Да, правилно. Така, какво ще отворим Rare пакчетата, Rare Gold пакчета, които са пълен траш, но това е голям връз. И тук няма никой вкъщи, но все пак взимам някакви картички, с които евентуално ще можем да завършим маркетата, които ще ги направим на стримче и така. Отворям при Rare Gold, където ще очакваме поне един борт някъде, нещо да видим. Ооо, карчка, кон ме боли. Кон ме боли. Кон ме гони, кон ме боли. И така дори, шалчка, талещи. Окей. Защото трябва да си намеря, имам един Фабиньо, който трябва да си го върна от дискарнатите карти. И така, от които сега трябва да си го върна. И тук отново няма никой. Доста тежки награди се очертават, като гледам. Но... Иха... Очертават са наистина тежки награди, хора. Така, мегапакове и рер мегапак. Сега почвам мегапаковете. Ооо, мегапакове, ооо, мегапакове. И тук ще е борче поне. Аржентина, Акуна, Акуня ли там как беше? Акура или Акуня, не знам точно как трябва да се появя си, защото не го следа тоя брус. Отново трети шадо. Доволно сме, трети шадо. Шадо ли да има, бе? Ние сме шадо мастери на пържения вълк и на 20-ката. Отново борче поне. Нека да го видим поне какво ще е.
Франция, нападател Чехи, Лаказет, окей. Оленя, че си 8-3 и не заслужаваш така като са катът, но това са EA. Те изобщо не знаят какво правят тази игра. Но нормално, когато си канадец и не разбираш това, но става лошо. Rare Mega пак. Хайде, локаут, окей, локаут, обикновен локаут, мисля, че това да, трябва да обикновен, Германия, вратар, Нойер, не, а Терштеген, окей, браво, вратарът му, 90-ка, който ми е, ще ми послужи за някакво SBC, така че супер, аз имам Вандерса, но Терштегена, да, ето видяхме някакви тъпти, така, отново Шадо, добър пак, Милан, това, ами останаха трите ултимейт пака и джамбутата момчета. И ако гледате и момчета, и малки, големи, и средни, и каквито сте. От джамбото ще имам може би само борт. Да. 8-1. Да. Бра. Съдняваме, че поне код кръчката му да е нещо повече. 8-3, но пък взехме, а те са да трейдъбъл, два информа трейдъбъл, които мога да ги quick sell-на директно, защото няма да ми свърши никаква работа. Така, аз напросто ще ви дискарна и ще взема ни 20 000, за да мога да се събера, ето почти събрахме за Менди. Следващия джимо се надявам да събера още поне един информ и да си купим Менди после. Отново ще е поне борче, но мисля, че този път няма да информ, но това е Ибрахимович. Еврото. Здравей. Страшен борд, това са пакове за 20. Няма проблем. Айде, първия поне имаше два информа, които да направим някакви тъпоти из тях. Някакви гимнастики, но както и да е. Майт. Така, окей. Супер. Но е тук нищо. Тие пакове обаче съм трейдавал. Ще съберем парите, не са не е проблем. Дори борт няма. Съм надявам, че все пак за тази карта може да се крия нещо, но... Да, крие се един Джейко. Ще има и един Джейко. Махам и тия наровари. Добре, ние следващи отимет. Ай, стига бе, момче! Аре бе, брат, стига бе, това са глупости, хора! Сериозно! Значи 5 от най-хубите пакове и нема. И нема никой. Е, затова ли игра? Затова изкъсах и днес канерите... Е, да, от 2-8 петиции, кво и... Окей, айде, 2-8 петиции. И Ричарлисън, окей. Бехте се паднали преди месец и половина. Примерно, кога струхте нещо. Е, ламбисак. Хубаво, моя трейдъл. Взема там 1000 коинс. Матич. И... Това е хора. Абсолютно пълна гавра. 5 от най-хубите пакове, дори не мога пак на нещо. Какво ви кажа? А, то го отварям със средния пръс. И естествено няма никой отново. Това ще е някакъв тъп информ, хора. Да. О, човек, стига, бе! О, мен! О, мен! Не мога. И почти нямах rare gold картички и сега имам и най-за дупликата. Смятай как ме троли тъпата игра. Гледай. Тя ме троли. Мисля, тя ще ги остава. Няма и quick sell дори да са untable, защото ще ги ползвам за SBC-тата сега след малко. Но... Това е... Адски слабо. Гледайте.
А то всъщност ти не съм ги видял дали стрелял. Извинявам се. Всъщност се извинявам. Пълен фейл е тоя клип, хора. Пълен фейл. 5 смъртоносни пака. Поне един локаут. Разбирате? Серията ми продължава. Значи станаха 5, 7, 8, 9, 11 големи пака за една, в рамките на една седмица, защото нали от четвъртък, от петък до петък е една седмица. Ей, съжалявам, това е. Приключвам, ще го кача този клип, обаче съм умрел от яд. И така, след малко ще пусна стримче, как ще правя някакви тъпоти и така нататък. Благодаря, че гледахте. Ударете един палец, съжаление, абонирайте се от съжаление за канала или ми набийте бана и там, какво там може се бие и така. И успех в шибаната уикенд лига, която ще бъде изключително брутална, защото днес е толкова много лагва, че направо не ми се живее. И така, до нови срещи. Къде си изключваше това? Ето го.